Аз по природа съм си единак. И беше много странно в началото, че имах още двама бизнес партньори. Но това бяха години, в които, нали, млад аз тъмън бях излезъл от казармата и още бях неуверен в това, кое искам да правя, какво искам да правя реално. Но моята учителка по български език и литература каза, че това е абсурдно. С дипломата и съзнанията, които имах, най-интересното по математика, че е абсурдно да запиша ТОХа. Завърших физика и математика, след което влезнах в казармата. И още по-парадоксалното беше, че пак исках да отида в Пловдив, в университета. Записах в крайна сметка УНСС и там завърших аграрна икономика, което беше още по-парадоксално. Малко разводних темата, т.е. твоя въпрос, който беше. Това е твоят път? Да, той затова не изкарах много с партньорите. Без да се карам, аз взех решение след 2 години партньорство, че този модел не е моя. И оттам дойде идеята да направя една витрина с Марков алкохол. За да стартираме по някакъв начин. Асен Станев се появи година по-късно. Бяхме стартирали вече с продажбата на алкохол. И там не беше изчистена концепцията. Продахме общо взето малко интересни уиските и повече масови неща. И както съм казвал винаги, Асен Станев е малко като онези баби пред лекарския кабинет на една брутална опашка, които минават най-отпред. Поглеждайки опашката, чукат на вратата и казват: аз само да попитам, и след което остават вътре. Така и Станев дойде за малко, бързаше, но много бързаше на първата ни среща, горе-долу около час и половина остана. Доведе го един наш, т.е. мой партньор, дистрибутор на алкохол. Асен бързаше много. Бързаше много. Какво означава това? Бързайки, той остана час и половина. И друг път съм го казвал пред наши общи приятели, е, че той дойде, почука на вратата, влезне и каза: аз съм за малко, и така остана. С него започнахме да избистряме концепцията. Това беше концепцията в продажбата на уиските, такава, че ние да бъдем много различни. Тоест, лека по лека изчистихме 90% от масовите високоалкохолни напитки и се насочихме към неща, които са много интересни, които не са масови, които са единични бъчви, които са бутилирани специално за България. Асен в тази насока много помогна да избистриме, да изчистиме тази концепция. Това допринесе много за начина на структуриране на бизнеса и общо взето продължаваме да надграждаме в тази посока, но реално виновника за това, което е в момента, е Асен Станев. Говорим относно алкохола. Много интересно е момента, в който Асен влезне и види, че някои от конкурентните уискита, които не са негови, има дупка. Тоест ескайото е свършило. За момент, нали? Поради една или друга причина, или пък може би аз съм решил, че с това повече няма да долистваме, ще търсиме друг вариант. Той влизайки, той знае всяко уиски къде и казва: абе ти знаеш ли, тази дупка веднага може да запълним с нещо друго. Но това другото, нали? Другото е негово. Това е. Което... Аз съм санитар, идва санитарно да попълня. Това е супер, защото той внася много готини неща, много интересни. Няма ги по големите вериги, което е най-големия плюс. Сега ще направим една пица. Стана много случайно идването във Враждебна. Аз започнах да правя закуски, се занимавам далечната 98 година, след като излезах в казармата. Имах партньори в началото и реших 2000-та година, че трябва да се отдела и да рискувам сам и сам да видя какво мога да направя. Аз съм много чогла в това отношение, защото когато ми влезе нещо в главата, аз действам бързо. Бързо преосмислям плюсовете, минусите и взимам решението моментално. Не се бавя. Ако се сбъркал, си нося отговорността. Ако не, значи решението е било правилно. Но да сядам, да обмислям
рисковете, какво ще стане след 5 години, след 10 години. Бързо съм действал винаги. Идването ми в Враждебна беше точно така, случайно стана. Бях в едно малко помещение, бях наел, 32 квадрата. Там поработих 2 години, след което спечелих един конкурс за да стопанисвам един стол и една лавка. Там се преместих. Там бяха най-хубавите години. Жестоко производство, работа по 20 часа на ден. Но договорът започна да ми изтича и аз реших, че това номадство да се местя от място на място не е моето и започна да търся помещение. Изпадна ми това помещение с едни партньори, с които работех тогава. Купихме общо имота и всеки по-отделно направи своя бизнес. Още в началото казах на жена ми, че за да бъдем успешни, никой от двамата не трябва да се меша в решенията, бизнес решенията на другите. Само подкрепа и нищо повече. Решенията, които взимам аз и тя, за нейния и съответно за моя бизнес, си носим последиците. Никой на другия не се меша в работата. Аз горе на втория етаж се качвам, когато има развален контакт, когато лампа трябва да се прави, или нещо трябва, или да се буди с стените, или нещо от този род. Иначе горе не се качвам на втория етаж. Горе има учебен процес, момичета, които работят за нея, да бъдат спокойни, така че аз, влизайки да не ги натоварвам, минавам транзит, ако трябва да се кача на третия етаж при сина и така. Да ти кажа честно, производственият процес има няколко фази. Моята любима фаза, така речена фаза, е да замеся тестото. Това е нещо, което ми прави най-голямо удоволствие. Те са 3 фази в производството. Замесване, късане, формиране, оформяне. След което има втасване и печене. Също и формирането, но замесването е моята страст. Така че оформянето е художественият елемент в направата на закуската, но същината, най-важното нещо е процеса на замесване на тестото. Примерно за Великден от много години, за Великден месец само аз, никой друг. Знаеш ли колко лесно ми стане живот, ако има ни готови миксове козуначени, в които слагаш само вода и сипваш микса, то вътре има всичко. Сухо мляко, каквото и да означава това. И яйца на прах, каквото и да означава това. Подсладители, емулгатори, набухватели, омекотители, цялата Менделеева таблица. Всичко това са адитиви вътре. Дето се вика, мекицата на баба ти е по-хубава, отколкото това, което в момента ядем като закуска. Колкото по-естествено е едно нещо, толкова по-хубаво. Индиректно осъзнаш колко вкусно е това нещо по миризмата, нали? Аз мога да ти кажа, като влезна в работилницата, като помириша въздуха, мога да ти кажа дали има проблем с закуските. Наистина? Абсолютно. То се усеща. При печенето аз знам, че има някакъв проблем. Като го извадя, като го видя, вече тогава мога да преценя какъв проблем. Дали нещо е забрано в съставката, на което се влага в тестото, дали някакъв друг проблем, дали е превтасало, дали не е втасало. Усеща се, просто усеща се. Различен е аромата във въздуха. Но това е от 98 до сега, колко? 27 години са това. 28 е сега на 13 февруари. Тоест то мина 13, значи 28 години, откакто се занимавам с това нещо. Фабрика за мечти. Баничарница Венеция.